Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know? Where are you now? You okay, Leo? You sound kinda different. Tell me where you are. Who the hell is this? Put Leo on, man. Leo's gone away for a while. He left me in Здравейте. charge. Screw you, man. Окей, сега отиваме да изпълняваме следващите мисии. Oh, sorry, sweet soul. И да. Да, вече уточни, ще правя по 2 мисии на епизод. Защото ако една, трябва да направя 100 епизода. Всичко те е по-яко. Аз съм играта с играя направо от малък. 7 години. Това съм много сега. Бързикам се. Сега съм на 15. Ако някой се чуе на колко години сме, аз съм на 13. Oh, for God's sake, it's you! Какво е? Какво си дизни? Какво стана? Е, този малко пиян, май. Напили са From опите. Florida, moron. What can this be? Ще взима чука, давай, бе, тези гледай как си. Сега трябва да чупя май Вижте, бе. някакви коли. Не, много ще пада. Защото моите са. Да. Чуйте защо играта е малко по-реална. Това, защото е GTA Vice City HD. И е малко Аз му продължим тази игра. Тук по-яко изгледа. Да, така, също така искам да кажа благодаря за 6 абоната. Не съм очаквал. Кой ще си играта? Да. 3, 2. Аре де. Аз не бура поначало. Вой! Бягай, бе! Има ли да са такива тъпи, бе? Скочи пред колата, човек! Еми... Какво е, брат? Да, този гой и набред с палката в главина и чука в устата. Да. Май не те намерите и... Има читове, ама... Не е много добре след това. Аз ги знам всичките почти. Не, аз ползвах само това за полицията, защото правя мисия. Я напиши панзия ли, къде ще за танка. Ще стопа на това, като пред него стига. Не, аз ще я превъртя така без читове. Ама когато е наложително, може. Аре, бе, тази кола трябва да я чупя докато избухне ли, какво? I can't believe this is happening! Remember Giorgio? Не мога да преживея това нещо. Помниш ли ме, Георги? Помниш ли ме, Георги? Помнята. Ако искате, пишете в коментарите дали искате да направя един епизод, в който ви показвам читове, ако не знаете какво. Макар че може да напишете просто Google GTA Vice Cheat и така ще трябва. Но ако искате, мога да ви направя епизод, в който да покажа всеки код какво прави. И това аз трябва да му ги казвам много ясно, защото той не знае какво. В сайта ще вляза. Аз съм за Сан Андреас. Да, то даже и за Сан Андреас толкова знам. Аз знам. Защото съм играл. Ама аз съм играл 2 години, ама вече не помня. Нищо не помня. Айзак ми и Рокетман и какво друго имаш. Удари. Кой е, брат? Не, бе! Отиди. Катастрофира. Банкротира. Що катастрофира? Не е ли отчетя с Андреас с клавище? Да. Ама забравих как се Или клавище... Катарина ли клавище? Какво прави този? Найс. Изокаря от глупота. I still got payments to make on this! Taking the piss out of me, cabron! Holy mango. Not guilty. Understand? Где спами, бе? $400. Отивай да сейваш, защото съм не знам. Мани. Дядо бяга от къде.
Бягай тук. О, спукана гума, майко. Джей. Да си Тайна играта. просто после. Другата. Хубаво. И какво О, става? Бусна стана човека. тука. Бусна човека излезе и само гледа и се следи. Yeah. Да, Забравих 20 колко яка беше играта. в 20 век е това. Са някакви Ain't got no suntan. катастрофират така нататък. Избрах 20, защото има по-забавни истории. Не, това не Я не е. съм бута. Looking for Я the не съм money, бута, son. Don't Съм worry. бута. Моли, бе. Значи тя пият този брат, бутнеш ли ги 2-3 пъти и почва да те бият. Аз имам между другото GTA 5, ама На PlayStation 3. на PlayStation 3. Да, който има PlayStation 3, пише в коментар. А, ти ли ще бута? Аз имам! Да. Goes without saying. Ау, че не играя на него, това направих. Тя GTA 5 вече стана мега скучна. Аз чакам GTA 6. Ииii, бай ти как го А бутна. не виж къде? А, да, трябва да се чекам. Бах ти пистака. Вие как се тъксеш, падна до горе. Ултра HD графика. Бах ти как се клати. На някои други места дропа FPS. Аз не говоря по-начало на моите, защото няма как да говоря. Много. Или говори на английски. Не, аз не мога да говоря на английски. Просто няма как. Някой път може да говоря. Да, може. Давай някой път говоря, не? Като ми скимне. Тук се преобляка. Миналия път на отласта, О. като го на клип нещо, нали, аз изтеглих с превод, нали, на български, нали, пач, ама нещо се обърне и мисля, че обърне, на руски. Май съм изтеглил руски пач. Ауто аз все още се чудя да снимам или не, ама много не искам, защото... Да, Пък аз знам всичко. Аз съм превъртал към 7-8 пъти. Няма пъти. Не, че 7-8 пъти, ама... ауто аз никога не знам. Ауто аз не знам. Аз чакам двойката, много по-яка е. Много по-брутална ще е. Бой са, удари. Какво трябва да правя да удари 4? Един. Един. Беги. Двама. Опа. Беги, бе! Опа, айде, бихо. Трима. Четирима. Оп, карай му един. Аре, бе! Ага. Аз ударих 4, толкова стана, бе! Бегай. Пак Move, bitch! Get out my way! What the fuck? Много бъгаво е. Бегайте! Кепи вана и се тръгва. Не мога да пиеш, брат. Да. Малко странно е, иначе. Еми, иначе как да го убиете, ония ще ме направят на кайма. След това ще го блъскам. И моторът спръкна. Много яко. Още не удар. Айде, слизай. Рун! Идва. Вземи с мотора. Окей, сега ще отида да... Те ще продължава да се бият явно. Много яко. Окей, вече мога да взимам работи от Ави или някакъв си там. Отивам да сейфвам играта и ще приключвам епизода. Понеже Явно да вече се видим там. минах епизодите. Да минахме двете мисии. Хора, надявам се клипът да ви е харесал. Дропва е. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така. Сабскрайбвайте се за мен, сабскрайбнете се за Дахът 22. Има линк в описанието към канала му. Харесвайте ми клиповете. И това е. Чао. Не чао. Няма. Да отида да се сейфвам. Няма с бол. Брутално е, много ме кефи. Айде, малко ще минате и напред. Скачай. Джумп. Ако някой знае как се дига предна гума, пишете. Виж на 3. Ага.